И така, приятели, време е да започнем истинската поредица на Ark Survival. След като толкова време ме нямаш в YouTube, време. Та, какво стана? Всичко изтървахте, войни, непитомяване, като щупи таблета, да творим с повътрява. И не го учи. Как така, бе? Тук е моето бомбоубежище. Макар че имаме договор, никой не е ползвал огнестрелно оръжие, освен лък или арбалет. Моята маймуна. Ето да, аз съм Хана. Макар че съм жена. Но са златната каска, така че е ме. Даже при доста време в един стар клип, ето пребих един Алфа Тирекс. Така че другите пасти да ядат пред мен. Така, сега ще ви кажа какво стана. Пребиха ми миналите две столици. Направих си хубави дрехи и избягах тука. После много време се крих под този водопад. Ето. Малко е тъмно, но аз знам къде са ми нещата. И така, после, това е моето знаме, основах моята столица в Анагория на моята империя Стара Велика България. Са и двата острова са мои. Чекай. Ето, цялото е това бялото на моя територия. После завладях ето тук това. Сигурно ще не видяхте. Това цялото е моята бяла територия. После завоювах ето това. После ето това. После то остров и после ето то остров. И това е моята империя. Тук е тракийската държава, тук е държавата на хазарите. Тук беше Римската империя и тук по средата, не ми се вижда от ръкавицата, е германската, която ми е задължена, понеже аз я изградих. С нов таблет съм и ще видя как се получи този видеоклип. Много неща изпуснахте. Та, етос урод на 47 ниво. А беше 8. Така че няма, че си грозен. Тук това е моят дворец ханския. И разбира се, моят трофей. Едно прасе да има. Има 8000 глад, не знам точно как да го кажа. Тук е моята мечка и моят елен. Това елен е изтребител. Влака е изтребител. Така че малко е опасно тук да се ходи с елен, понеже много вълци. Ама той е здрав то с елен. Ние имаме тирекс, носорог, мамут. Какво? Не бе!
Как съм толкова тъпо се убил му вълва? Аз мисля, че нека друг, понеже не му се виждаше името. Та, моята столица е там нагоре по ръката, не знам дали ще мога коя цялата. Тук е първата стена, нямаме галдон. Тук е малко шипове. Само да не ме нападне някой вълкче. Да, малко е досадно с това, ама какво спре. Тук е втората защитна стена. Е, там вече е богатия квартал, само тук забрах едно нещо. Ето, тук е първата болница, която е от Камик. Лягла, тук медицински принадлежности. Та, също ударихме 30 абоната. Може да се абонирате, кои харесва поредица на Арк. Ще прави други поредици. И тук виж, може някой ден да стигнем 50 абоната и да имаме стрим. Мъкни ме. Та, тук е моята първа фабрика за метал. И тук това вчера го построих е Колизеума. Тук трябва малко не прецених как ще тут ще по тема. Тук взимаш една брадва или копия, млатиш се и отгоре ти викат. Ето. Ако някой падне, той се би и така. Това е едно от новите неща. Не и тази пирамида не е много дърта, ама так, ама да, по-старата поземно. Тук, ако успееш да прецениш кога ще светне огъня, печелиш боя. Тук, ако познаеш коя кутията, печелиш четки с боя. Са много хубави награди, ама ще измислим. Тук има... Сложил съм къщи. Тук ми е първия строеж, който също е фабрика. Ето тук кристали, перли. Тук няма нищо. Нефт. Да. Тук има адски много нефт. Ей, това е моята библиотека, както казва Гъмбо. Библиотека. Тук съм записал цялата история. И ако нека си съберем да си харесва, не може да ви я прочитам. Никой не гледа тия гадни клипове. Да, значи обградил съм с шипове, отвътре съм разделил столицата на такова с стени. Та, кажете ли... Леле... Качеството на този таблет получи ви харесва. За мен няма голяма разлика, като има, че е даже от по-старите модели. Вълк. Ако ще чуете какво беше това, в началото беше интро. Първото ми интро в канала.
Аз умирал ногата, понеже не си взех нищо за ядене. Там имам знаме, тук креповост. Не се не вижте с вълци. Се намират как да влязат. Измете, че това е само столицата. Това нагоре. Нали, показах, тук е втората крепост със знаме. Е, там също има едно знаме. И се чува как да избегам от тези звуци. Следват ли ме още? Не. Вече да. Тук още една крепост. Само лика, ей толък. Е много изръцки. Право ги приключвам на място, ако са малко ниво. Помощ! Умри, бе! На сетра лъжете, Елена ми е много високо ниво, така че има остатъчно кръв, че да издържи. Толкова съм чупил сигурно 50 пъти вече. До това по-добро от арбалет обикновен. Да, ако стигаме цели 10 харесване на този клип, може да ми прочете историята на моята империя. Пребих се като куче. Да. Вълци няма да я убият, аз ще я убия. И му кажи другите градове, ако искате. Къде си, бе? Кога отида, бе? Ехе. Ай да си викна мъчката, че... Поне му купя. Добре, жив съм. Мисля, това бъде за това клип. Така че, абонирайте се, ако искате още. Мога пишете някакъв коментар да се абонирате, да ме гледате други видеоклипове. Така че, до нови срещи. Бъдете здрави!